Добре, хора, продължаваме и с трета част на продължение на дрехи, които слагаме букви. Този път ще напишем някакво име, което не знам какво ще е. Мисля, че ще сетих. Добре, готови сме, това е името. Интересно е, че е сложено. Добре, сега ще променим място. Ето тук ще го сложим. Добре, готови сме много бързо. И се падна шейк някакъв. Ако вие се казвате така, както написах, може и вие да получите такъв шейк, като играете игри. И напишете това име, което е вашето. Добре, следващото име ще бъде... няма да е име този път, просто сега ще го променим на тук. Добре, слагам буква В. Не ми харесва доста, ама ще го променим. Д. Няма да го променим. Буквата А. Добре. Буквата Г. Добре, и това е хубаво, така че го запазвам. Р. И шапката е хубава. Добре, променяме сега с буквата П. Това. Денската сега стана нещо като половерче. Добре, ето, готови сме. Ето. Какъв е подарък? Добре, някакъв хубав бургер. Много е интересен, така че продължаваме с трети път. Добре, слагам тази буква, която иде. Аз мисля, че е З. Слагаме буква Л. Къс съм сложила без да исках. Го натиснах, така че слагам сега буква Л. Добре. Буква Г. Буква Т. И сме готови. Добре, за сега само не ми харесва това, че се изпотим от него, ако знаете. Слагам буква Е. Добре, готови сме. Добре, някакви цветя ни се паднаха. Добре, с последното име. И... Добре, сложим ето това, което сме готови. Няколко момиче не се падна. Добре, сега не сигурно. Сме пети път. Добре, и... кое да сложим? Добре, готови сме. Продължаваме. Някакъв ключодържател ни се падна. И за последно. Ще сме много бързи. Готови сме. И цветя падна ни се за шести път. Правим го. И ако искате да продължим четвърта част, се абонирайте за канала ми за още такива видеа. Хайде да стигнем 104 абонати.